Заповядайте, господин Жаблянов. Благодаря. Уважаема госпожо Председател, уважаеми колеги народни представители, уважаеми господин Марешки. Прави реплики, защото ние също имахме предложение да има друга зала, в която да заседава Народното събрание и да продължи работата си като колективен върховен орган на републиката. Но струва ми се, от предишния дебат вие не сте вникнали в идеята на колегите от ГЕРБ. Тяхната идея не е да се намери зала и да се намери начин да продължи работата на Народното събрание. Тяхната идея е Народното събрание да не работи. И затова наистина няма как такава уместна идея като вашата да бъде реализирана. Защото въпросът не е технически, въпросът е конституционен и политически. В предния дебат стана ясно как иска да управляват. Без диалог, без контрол, с противоречиви и неподходящи често пъти мерки за предотвратяване на сложната ситуация, в която се намира българското и не само българското общество. Що се отнася до любовта и омразата? Любовта няма алтернатива, господин Марешки. В тази ситуация любовта ще ни спаси, да ви кажа. И третото, което исках да ви кажа. Всяка партия и всяко правителство има своите изпитания в управлението. Вие сигурно също имате надежда да участвате в изпълнителната власт и това е нормално за всяка партия. И дано шанса да ви даде възможност да участвате в спокойни времена. И на днешното правителство не му е лесно, и на правителствата на Българската социалистическа партия в началото на 90-те години, когато рухваше един световен ред, също не е било лесно. Така че с малко повече разбиране може да продължи този парламентарен дебат. Благодаря за вниманието.